Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, дами и господа, с поредния епизод на Реално за емоциите с нас Мартин и Вихрен. А днешният ми гост се казва Генчо Гоев и е проектант с много засилен интерес към инвестиционните имоти. Здравей, Генчо, добре дошъл. Здравейте. Може ли ти да кажеш малко за теб, с какво се занимаваш, как стигнал там? Дългата версия е с какво ли не, общата. През проектирането натрупах много обща информация от проектите, над 400 проекти имам, даже съм спрял да ги броя ги, докато ми беше интересно. И от натрупания опит в общи линии стигнах до момента да инвестирам в имоти, успоредно с проектирането. В имоти инвестираш? Къде? Защо? Значи първата причина, това може би е най-интересната част, защо започнах. Аз имам в Русия първия имот, не знам дали знаете. Той беше много скъп. Тогава се бях напрегнал да ги убивам с дизайн. Истината е, че в процеса на моята практика е много лесно да харчиш чужди пари. И когато ми възложи клиента, дизайнера му е много лесно, служи тази маса, служи този стол, но тази маса е 5000 лева, какво това, нали, за тебе съхранят децата ти, нали, тежки манипулации. Дизайнът е различен, когато си готов да го платиш и когато си готов да го направиш без да е поръчан. И първото ми предизвикателство да премина в инвестиционните имоти да покажа какво е моят дизайн без да има възложител. Защото тогава е по-интересно. Когато имаш възложител, винаги има периферия, в която се движиш според заданието на клиента. Няма как. Той клиента идва, за да получи съвместен процес и да постигнете общ резултат. Когато няма клиент, тогава да речем, че има много по-голяма свобода, ментална, проектантска, но финансовата свобода не е толкова голяма. Съответно, много книги четох, много, да речем към 15 на книги. И ми беше интересно, мога ли да приложа нещата, които чета. И започнах да чета за проценти, коефициенти, инвестиции, кога се купува, кога се продава. В общи линии така от любопитство и презентация, че дизайнерите, които работят, интериорните дизайнери масово, те използват своя потенциал и капитал, нали, ментален, но не влагат инвестиционни средства. Обикновено инвестицията е много малка. Компютър, офис, работна среда, което не е тежка инвестиция. Когато можеш да покажеш на пазара, че можеш да сложиш 200-300 хиляди евро в имот. Sample complete. Ready to continue?